помагат много. Емили, Сашо, Добър ден, ние сме тук, вие сте там, ние поздравяме тук, после ще ядем там. а това? Сашо, какви гуши трябва? Я, тениската искам да видя, тениската. Тениската, оп. Добре. Това е, отгоре. Кой отгоре, кой отгоре? Снимай Тупаци. Тупаци. Искам ментови бомбони. Пет си ми писа. Сега ще му вземем. Пет си ми писа, да. Това- Вика пишката расте. Това са протеинови хероин. Това са протеини. Хероин. Ще правим протеинови 1, шейкове. 2, 3, 4 са тук. 5. Да, 6 за късмет. Аз продължа да кашлям в копан, за да захрана. Браво. Досно. Коф. Кашлей, кашлей. Ти вече е заразен. О, виж, това е... Абе, пъхай някакъв домат вътре и да... Защо този домат според тебе хубав ли е, бе? Но. Кажеш. Я, чакай. Ей, сега се връщам с малко. Оттам не може. Да, бе, как ми стана за кафе? Не, там това Полека, бе, мен. Охо, чакай, охо. Охо. Поп, оба, свалец. Моля цъкна, моля цъкна. Защо ти какво? Сашо, Добре, спри се, пич. Има това най-ляко. това са рози. Тискане. Крис, много ти е хубаво хото, ама, нали? Да, мисли. Моля. Айде. Моля. Слушай го лентата. Волнета му е свършила. Добре, спри се и вето да го направи си. Я покажи сериозния фейс. Аз се ядоси се. Това ли ти е? Охо, много се причи. Моркови ти, оля, колко моркови. Оп, я. Я искам брадата искам да видя. Ела тук, бе. Ела тук не ми бягай, бе. Брадата. Чакай. Ау. Идея. Само една ли? Не, просто питам дали такава ти харесва. Ще така ти харесва. А, виж. Дай ти още един домат. Как може да се кръде? Как може да се кръде? Просто лепиш етикетчето. Ей тук. И слагаш в Дай, домата. слагаш още вътре, да. На баща ми така правиш. В билата Виж, че го това прилича ли ви на... Военният човек. Военният човек. Това прилича ли ви на крадец? Това момче. Няма да си ги ръгаме. Много мека. Мек краставици, който не е чул и видял за мек краставица в целофан. Целофан, ето това са в целофан. Чакай да снимем целофан, какво има. Добре. Ти няма да претендеш нищо. Ще им получим млечно. Сашо, какво е това, е? Сашо. Трева. Трева. Как мириш гадно. Пахай вътре. Снимай ги, имаме нови. Снимаш още? Кой? А? Снимаш още? Снимаме. Ето.